И добре, приятели, днес сме на Пампорово. Ще пробвам по-различен курорт. Направих пауза, защото направих едно много голямо падане. Направо се претрепах на Боровец. Нямам кадри оттам, защото аз два пъти паднах там. На първото падане си чупих визиора на каската. Макс Ленс обектива си чупих, сега съм с нов си поръчах. Направо ужас, кръста ми леш, с подут, син. Ходих в бърза помощ, едва се движих, крака също. Но сега се чувствам добре. И ще покарам. Аз за това няма днеска да си давам много зор. Перфект! Но иначе на Пампорово пътя до тук е уникален. Много е красиво. На Боровец е повече села, по-ниско е накрая стават, но тук има много завой. На Боровец може да си предажи 120, ако няма много хора, без проблем. Добре. Сега ще опитаме тук как е. Аз съм идвал, нали, зимата идвам тук да карам, но не е ми от любимите курорти за сноуборд. Повече си тача Боровец, сега ще видим за колелетата как ще е. Както казах, днеска няма да си давам много зор. Да не стане пак някоя бела. Моята приятелка много ми се ядоса, че съм се потрошил. Века да внимавам и ще слушам. Сега да видим дали ще разпознаем пътеките. Добре, сега да видим на къде сме. Дясното опич майка за. Чай свал седалката додолу. Да флоу, добре. Много ме е объркано. Харесва ми на Боровец, че има едни големи табели и ти пише всичко. Какво става, бе, брат? 3. Да. Какво става, бе, брат? Не мога разбера на къде съм. Това няма кефи. Бате, ще пуснем малината. То няма разпознаване на пътеките. Коренчета малко. Кеф, добре. Не, тук поне тази е доста по-малко нагласена от на Боровец. Там виражи, глупости. Какво стана, бе, брат? Тук нещо много ни ма радва. За сега ли ще видим? Ти видиш, то няма един вираж да направиш, човек.
Добре, първа пътека не ми хареса. Какво сега това широкото, не? Няма къде направиш един вираж. Какво става? То не мога да разбереш на къде си. Тук малко се видя, ама малко са ми меки гумите. Ай, това е хубаво на Боровец, че там има помпи всичко. Тук не видях да има такива екстри. Много корени, малко скоци, общо взето. Корени хубаво, ама нито един вираж няма, човек. За малко краш. Това на грешната линия. След падането се личи, че съм по-плах. Аз не ви казах втория път как паднах. След това, къде си чупих визиора, едно друго. Качвам се пак след почивка, защото аз паднах хубаво. И качвам се пак и аз на това падане скочих това втория скок, по-голем е, къде до сега не бях го правил. И нещо, какво ми стана, набих спирачката и немах скорост. Виж, защото тук няма направен нито един вираж, човек. Сигурно само състезателната ще я нагласим. И като си чупих визиора, не можах да снимам това падане, защото аз нямам вече къде да закача GoPro-то. Тук са направили нещо подобно на вираж, ама не са се подготвили много хубаво. Поне тази пътека, ама тя е червена, трябва да е сериозна. Да, нагласена да искам да кажа. И казвам, то пъча по-плахо. И видяхте, аз много трудно намерих тази пътека направо. И то една табела, едва се вижда пътеката. Пак че е на тук. Добре, че леко така си пролича. Първия някакъв си вираж тук. Измислен. Добре. Усещам го, поотпускам се.
Добре. Не беше още първото спускане. Нещо не мога да се ориентирам по табелите. Не мога да намирам пътеките нещо. Не се виждат много ясно, не са начертани. То няма кой да работи. Да. Ужас. Едвам ги виждам. Добре, че едвам намерих една. Айде, чао. Аз дадох за картата един депозит. Май ще се връщам, къде гледам, няма да повече тук да карам колело. Като цяло, знаете, ние сигурно в курорт сме 6-7 човека. А видях на Боровец сторите, май има повече хора. Поставях червена, ама Боровец мисля, че така ще ми... Сигурно състезателната е по-нагласена, ама още ме боли крака и няма рискувам. По-плахичко. Поне да видите какво става и тук, ако не сте идвали, да знаете. Айде, ще се видим горе. Здрасти. Тази пътека е нагласена. Тази част тук е по-нагласена даже. Хубаво е. Добре. Тук самите скокове не ми харесват как са ги направили. Добре. Сега почвата как е, много добър грип има колелото. Спирачките, грам не има лъзгата. Вижте, много хубавата. Тази пътека определено ми хареса. Не видях как се казва, да ви кажа коя е. То по клипа можете да се опътите.
Като цяло днес се радвам, че успях да си взема почивка, да мога да покарам. Карам слънчето. Ай, брат, имаш уникално колело. Ге. Тая година ли си го взел? Не. А. Вече една година стана. Майко. Той е къстъм, не е стокови. Ага. Няма нищо стокови. Само шока. Хайде. Да. Ако не е тайна, колко ти излезе на била? Бая. 16. Колкото топ версията на реално на комедия. Да. Йоу. Брутално не са. Брутално. Кърти ли, Много. Ма. И те са първите такива спирачки в България. Да. Бях първия с такива. Гледай какво става. Трепаче за кашима покритието. Много добре си попада всичко. Ще много добре си го направил. Благодаря и цвета доста. Много як. Да. Ге. Само има малко забележка. Уникално. Обаче много върви. Пръска, Много башка, много върви. Уникално. Уникално е, брат. Еволата. Ще кърти. Наистина, той е... Еволата. Състезаваш ли се? Да. То с това колело само за състезания, човек. За нищо друго не е. Да. Това 100% теб е трасето. И това всичко само ти си го мисли, си го гласи. Абсолютно всичко, няма нищо не съм. Много добре си го... Рано само вилката ми беше от по-стара кола, защото аз купих... пак, ама тя е най-новата. Не, тя е 40-ката. Това е... предишната генерация, защото сега новата и тук има дупки повече. За специална там, не знам за нещо, ама... Да, като цяло, да, и двете са 40-ки. Ама като цяло е... Уникално е, браво. Само малко вече, ама нищо. Нема как, кой размер е? S. Нема, ще караш ти си, как, много ясно. Пръска. Да. Добре, айде брат. Айде брат. Еволата. Леко става. Айде, моето момче. Уоу! Пичове много скачат. Не, брат, то пич се е изгубил бати колелото. Тази пътека определено ми харесва. Тук не съм го пускал това. Ще е интересно. Къде е, бе? Този скок е голям. Тази беше готина, ама къса.
Так набързо няма какво да се бавим. О, добре, сега да намерим някоя друга пътека. Интересно. Добре, да видим тая черна. Ще видим дали ще е много тежка. Ще я караме по-бавно. За първи път я спускам. Сега е добре. Даже доста. Оп, пащаме тази линия. Сега е приятна, има добри корени. Въобще не видях как се казва тази пътека. Чък Норис ли, да знам аз. Това мога да състезателната. Няма ли къде скипна това? Уоу, тук е стабилно. Чай да видя пак как е. Вече го спусна. Оли. този участък съм гледал много състезатели се пребиват. Аз съм състезател, нито искам да се пребивам. Така че минаваме от тук. Да, тегало се. Уоу! Интересно! Добре, от тук хубаво скипнахме. О, добре. Също беше труден участък. Готино. Справям се. Сега като ние познавам нормално да правя такива грешки. Това е първото спускане тук. Все пак е състезателно. Това да не го забравяме. Не трябва да е много лесно. Добре, боравих спирачката. Хареса ми. Добре. И тук го владях. Не беше лесна част. Трудна беше. О, как го владях, братче. Майко. Това тук колелото ме спаси, честно и казвам. Приятели. Тук направо беше всичко останало на колелото. Какво направи то? Бая ми се извъртя предницата. Това тук тази чаша ще скипнем. Ще ме извинявате. Не съм чувствал много в кондиция.
за тежко каране, така че най-добре така да направим. Иначе хубав скип са направили тук за хора като мен. Този участък беше доста техничен. Беха много стръмни виражите. И остри да е най-вече. Това ма отказа. Иначе красива част. Добре, аз съм от тук. Хубавото на това трасе, че са направили да мога да скипнеш. Добре. И финиширахме успешно и без аварийно. Сега сме до тук. Иначе с този мой приятел Сашо, къде караме постоянно сноуборд, си говорихме, той щеше и той да си взима колело, ама за другата година. И нали обяснявам, че паданията тук са много болезнени. Той да, ама и на сноуборда нали много падаме, едно друго. Ама на сноуборда съм падал с 90 км и нищо ми няма. Тук нали скокове едно друго как падна и ви казвам, че всичко ми става леш. Много боли тук като паднеш. Направо ужас. Ще измием колелото и иначе впечатленията за курорта са ми яко. Си напреднал, нали, да мога пускаш всички части, сега няма какво да си крива душата, тия черните са по-нагласени. Но на Боровец масово всички писи са готини. И Том и Джерито е много забавен, и Need for Speed е уникален с много скокове, нагласени скокове, мини Airline. Като цяло на Боровец мога да карате повече писти, които да се и заслужават. И не знам откъде идва тази разлика в цената. Тук 4 евро е по-скъпо, добре, с какво сте заслужили? Да, 4 евро по-скъпо от Боровец. Ние това си точно си говоря с тук един къде работи. Викам, то няма кой да работи. Аз му разправям, че не мога да намеря пътеките 20 минути. Няма кой да ги отбележи даже. Тъмота на работа. Смота на работа като цяло. И за това Боровец печели класациите. Печели класациите за по-добър курорт.